виждате. Голям огън. Колко английската гимназия има струпване на много хора. Много трудно се диша. Смятам, че хората, които не заслужават да се наричат народни избраници, всъщност преминаха лично за мен много от моите червени линии. Първо с бюджета, второ с решенията, които гласуват всеки ден в Народно събрание, начинът, по който потъпкват закони, процедури и се смятат за ненаказани. И смятам, че хората, които трябва да ни кажем, сме ние гражданите, които всъщност плащаме техните заплати. Ние сме техния работодател. Увеличаването на осигуровките, най-вече на данъците, защото трябва да се спрат всички кражби, а не постоянно да се увеличава данъчната тежест върху хората.